Слава да бъдем и ти, Господи, благодарим и ти, че имаме сърда на молитвено събрание в Твоето присъствие в Божия храм. Ето ти казваш, всичко се освещава в Божия храм от Оня, който го обитава. И идваме тук с вяра, че Божия дух обитава всяко място, където се провежда богослужение в Твоето име. И затова сме тук събрани, за да те помолим, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни благословиш, да ни целиш, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Господи, ти знаеш колко много хора има измъчвани, болни, страдащи. Молим се сега пред малко сестра Розария се обади. Нейната дъщеря крещи и вика, обладана е от зли духове. Господи, молим и ти, откри причината. Има причина. Не може без причина това обича да се гърчи и да се мъчи. Молим и ти, откри причината, за да бъде махната причината и тя да бъде развързана и освободена. Знаем от четирите евангелия колко много хора ти освободи насилване от дявола, също така и апостолите. Молим и ти за Христина, развържи и освободи от тия бесове, Господи. Молим и ти, откри причината, Господи. Ако има скрита причина там, дрехи или книги или други неща, които носят проклятие, да се очисти и да се освети този дом. Молим и ти да развържи да освободиш и другите болни насилване от дявола. Молим и ти да покажеш милост към всеки един от нас, който страда по една или друга причина. Поради наши грехове, поради грехове на роднини, на наши отци и правци, или поради това да се прослави Божието име. Господи, помилвай ни и с нас остани. Бъди с нас, дай ни. Господи, благодат, без Твоята благодат нищо. Не върви както трябва. И затова те молим. Знаем, че без Тебе нищо не можем да стоим. И затова Те молим. Помогни ни, подари ни благодат за хваление, за проповядване, за молитва, за изпълнение на Божието Слово. Помогни ни, Господи, да пазим сърцата си от чисти мисли, чисти думи, чисти дела, защото Ти не можеш да живееш в осквернен. Съсъд в осквърнен дом. Помогни ни да пазим себе си, Господи, и Ти ни пази. В Твоите ръце се оставяме. Помилвай ни, благослови ни с нас, Господи. Слава да бъде името Ти. Амин. Всичко кажи на Исус. Сърце не дей да дума, Исус е Твой баща. Сълзи да се лея, не дей не те ропта, никога не забравя, той своите чада. Нос любов ни води към светли небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Слънце за теб ще изгре и ще изчезнат сълзи. Грижите на лита, и мъка ти тежи, но товара тежък не де отхвърляй ти. Виж добрия пастир и твоя мил баща с любов те води към светли небеса. Всичко кажи
на Исуса. Всичко с любов му кажи. Слънце за теб ще изгре и ще изчезнат сълзи. Спри сега при кръста и намери покой. Даром той ти дава любов и мира свой. Грешните вериги ти смело отхвърли. Погледни на кръста, но с вяра погледни. Ти погледни на Исуса, още сега погледни. Слънце за теб ще изгре. Ще изчезнат сълзи. 566. Чудната река. А зная една много чудна река, със свята целебна вода. Тя тихо тече и блести като сълза. Познаваш ли тази река? О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, вярвай, мирима там. Радост залива тъжни брегове, ликувай песърце. Където премине таз чудна река, спасява от грях и беда. О, душо, побързай сега, тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, вярвай, мирима там. Потока течи си водата добра, лекува от грях завсегда. Напомните здраве на слабите мощ, живот влива тя ден и нощ. О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, вярвай, мирима там. Вода на живота е тази река, дарена чрез спаса Христа. Кръвта му свещена проляна за теб, спасява от грях и от зло. Душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм. О, вярвай, мирима там. И който е жаден да дойде да пи, душа си от грях да оми, ако
който приеме Христа от сърце, ще види Божието лице. О, душа, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, повярвай ми, има там. Веста. Спас мой ми е, як помощник, не се боя от беда, верен ми е той защитник, ще живея с веселба. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако врагове ме погнат, да ме стъпчат като прах, зло не могат да ми сторят, у Христа съм аз без страх. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако би не воли страшни да притисна моя дом, мечът Божи смъртоносни всичко ще порази там. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Дом и мане, било здраве, да се град на този час с небесно подкрепление, а ще бея и тогас. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако най-поти престана страдалец Йовов, благодатно ще запазя най-смирени дух негов. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Думите му тези бяха: Господ даде, Господ взе. Те му бяха за утеха, страшно тому бедствие.
Ужасный Бог.
оките, велика любовта към нас и грешните, помни сърце мое, та с Божия любов въздай хваление на подвига Христос. Жестока бе смъртта, ужасни боките, велика любовта към нас и грешните, помни сърце мое, на колене смирен, пред кръста стоя, принесе се за мен, тук жертва Божия, жестока бе смъртта, ужасни боките, велика любовта към нас и грешните, смили се и за мен, о Сине Божи свят, дари ми всеки ден своята благодат. Жестока бе смъртта, ужасни боките, велика любовта към нас и грешните, за теб живея аз и моето сърце предавам всеки час в твоите ръце. Жестока бе смъртта, ужасни боките, велика любовта към нас и грешните, с радост през вечността, как съм в небето аз, ще хваля любовта на моя славен спас. Жестока бе смъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Ще ти помолим и сега за една сестра от Руси, която е болна, тежко болна, пратим се възмешал. Ще ти помолим и за нея. Говорих ми по телефона, молитвам се. Пак да се помолим и да помажим. Той е предмет. Да бъде донесен там и тя се изгара да го приеме. И сме свидетели на хора, които пратят такива дрехи предмети и бяха изцелени от рак на белия дроб, от други болести. Бог да се смили над Мария. Амин. Тя вярва, прие, поговорихме, че тя е болна. Прие мирния договор, когато говорихме и помолихме, каза, че е усетила, че на ръка ли е нещо, и като че ли е погадено така. И аз се казвам, че има една песен, тя се казва Божията ръка.
някой ни докосне. Това беше Божията ръка. Божията ръка е докоснала. И аз вярвам, че тя ще бъде спасена, защото и това да греховете си. Помолихме се, но Бог да даде и изцеление, и освобождение. Пред това трябва да ви кажа, че бяхме в неделя с брат Димчо при едно семе и един баща и един, който прави на тежко състояние, но се оказа, че има причина. Ние друг път не сме отпарали по гардеробите да видим какво има, обаче явно Господ си го води Димчо специално от това положение. Отвори, вади вътре, тези дрехи с вампири, с таласъби, с не знам какви, около 20-30 дрехи, всичко с таласъби и с дявол. Ама дяволи, забати, грозни, и това са му ги давали, явно това. Те са бедни семейство, но слава на Бога, след молитвата той за първ път усети Божието помазание, казва нещо ме полази, по мене, по ръцете, по краката. Викам, неприятно ли беше? О, напротив, много приятно, нещо много хубаво. Ето Господ спасява тия хора. Огледайте си дрехите и не дейте да мислите, че това е нищо. Защото като се прибрах и си легнах, видях, че един човек носи, той взема всичките тия дрехи, може да имаше 20 бройки повече. В една чанта на пъзли и така ги пали в кофта за буклук. И аз виждам във видение, че в една торба, една чанта, един човек носи змии. Големи змии, най-различни, и ги хвърля. Всяка една такава дрешка е имало една змия в този дом. И това дете се ражда няма, не може да говори. Сега по-добре говори, нали, ученика, ще се говори за него, но те не са кръстени хората. Дали ще може тук свещениците да говори, ще говори да ги кръстат. Дали ще може? Не знае, ще говори, ще ви. Дали ще може да ги може, баща да. И ти, дали може да ги кръстат. Мисълта ми е, огледайте си дрехите, бе, брате. Абе, огледайте си, е сега се обади, плаче, крещи криси по телефона, плаче Розари. Абе, огледайте си дома, бе, вижте какво има, бе. Ако има една такава дреха, Сатана стои това, е кръг, остави ли мърза. Той каза, тук съм на почет, какво ме гониш. Разберете ме, очистете домове. И така, също и Мария да огледа дома си какви книги има, какво има. Тя ми каза, че снаха и нали, Ари дошла и са изпърнали доста книги там от библиотеката. Тя се е съгласила всичко, каквото е нечисто, недобро, да се маха и да се изпърнали. И така, сега ви моля за тази наша сестра в Русе, да се молим и за нея. Господ да я докосне, да я изцели и да се прослави и да се спаси душата и тялото и да бъде изцелено. Амин. Нека си изцели. Господи Исусе, ние вярваме, че Твоя Дух обитава в Божия храм. Че ти си на всеки място, където двама и трима събрани в Твоето име. Ето ние тук сме събрани в Твоето име. И те молиме, Господи, сега да си помни за Твоята рабиня Мария от Русе. Да я помилваш, Господи. Тя искрено се кае. Искрено изповяда греховете си. И се моли за спасение на душата си, но и за изцеление на тялото. Ние сме човеци в Небош. Ето тя изпратила тази дръжка, този шал, за да бъде осветен. И ние вярваме на Твоите думи, Исусе, в който казва всичко, каквото е в Божия храм, се освещава от Той, който го обитава. И Ти обитаваш сега тук между нас и това нещо те молиме да бъде осветено. И издигаме го пред Теб.
за да бъде тази дреха, този предмет осветен. И когато този осветен предмет бъде поставен върху тялото на Мария, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме на всички болести, зли и чисти духове. Напуснете тялото й, напуснете душата й, напуснете сърцето й, напуснете духа й, напуснете дома й. Отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте никога повече. Господи, молим и те, простри Твоята прободена ръка. Ти си отблизо, ти си отдалече, ти си тук в София, ти си в Русе. Простри ръката си сега, докосни се в този момент до сестра Мария и нека от твоята прободена ръка да изтече сила за изцелени. Амин. Тази сила да мине от темето на главата и до пръстите на краката и ръцете й. Амин. И да изцели всяка клетка в нейното тяло. Амин. И тя да бъде изцелена за твоя слава. Амин. И за наша радост. Изцели я и помилва я, Господи. Изцели я и благослови я, Господи. Изцели я и спаси я, Господи. Слава да бъде името. Благодарим ти. Алилуя. Благодарим ти, Боже. Слава да бъде името. Слава на Бога. Ето усещам Твоето присъствие и помазание и вярвам, че ще подействаш и ще ни зарадваш. Ето помазвам този предмет в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот на сестра Мария. Амин. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот на сестра Амин. Мария. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. За прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот на сестра Мария. Амин. Господи, моля те, Душе Святи, Утешителю, Животворящи Душе Святи, придържавай този осветен предмет. И те моля, когато бъде поставен, изпълни я за силата си. Ето тя е усетила Твоето докосване. Сега изпали с голяма сила. Благодарим ти, славим ти и те величаем. Ела, сестро, носи здраве, благословени и целени. Много здраве на мисто, Господи велико. Усетих Божието присъствие. Усетих и аз. Друг усетил ли е присъствието на Божието? Един, че усетил присъствие. Продължаваме с 10 глава, не 11 глава, втора част от Деяния на Светите Апостоли. А ония, които бяха разпръснати в отклонението, настанало при убиването на Стефана, стигнаха до Филипия, Кипър и Антиохия и никому не проповядваха словото, освен на юдеи. Имаше някои от тях киприяни и киринейци, които като влязоха в Антиохия, говореха на елините и благовестяха Господа Исуса. И ръката Господна беше с тях. Та голямо множество повярваха и се обърнаха към Господа. Дойде слух за това до Йерусалимската църква и изпратиха Варнава да отиде в Антиохия. Той като пристигна и видя Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички с искрено сърце да пребъдват в Господа. Защото той беше мъж добър, изпълнен с Дух Свети и с вяра. И доста народ се присъединяваше към Господа. Тогава Варнава отиде в Тарс да търси Савла и като го намери, доведе го в Антиохия. Цяла година те се събираха в църква и получаваха доста народ и първо в Антиохия учениците бидоха наречени християни. През едния дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим и един от тях на име Агав стана и предвести чрез духа, че по цяла вселена
ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесаря Клавдия. Тогава учениците решиха всеки според средствата си да пратят помощ на братята, които живееха в Йопия. Това и сториха, като пратиха събраното до презвитерите до Варнава и Савла Пази. Да, може да се бъде. Вече говорихме, че апостолите и по-точно образените евреите читаха, че Словото Божие е пратено само до евреите. Те имаха основания на това, защото бяха чули и от Господ Исус Христос за оная сирофеникийка, която вървеше след Исус и викаше: «Помилвай ме, сине Давидов, дъщеря ми се мъчи зле от бяс». Сестра, а дъщеря ми се мъчи зле от бяс. Сега ли има такъв човек? Сестра Розалия, дъщеря ми се мъчи много зле от бяс. Исус отговори: «Аз съм пратен до синовете Израилеви. И не е редно да взема хляба от синовете и да го дам на кученцата». Тук има различни тълкования, но повечето от хората считат, че Исус е пратен наистина до Израилевия народ, а после и до езичниците. Но някои считат, че Исус е казал тези думи поради това, че евреите са наричали по другите народи кученца или кучета. Защото не са обрязани. Тая гордост завладява хората по всякакъв начин. Православните се гордеят, че са православни, католици са католици, протестанти са протестанти, и пък протестантите се навъдиха за толкова много, че всеки си прави учение и всеки чита, че той е правил и само той е правил. Но аз мисля, че Господ изпита вярата на тая жена, като ѝ каза тези думи. И вие знаете какво тя отговори. Така е. Но и кученцата ядат от трохите, които падат от трапезата на децата. И тогава Исус се обърна и каза: «О, жено, голяма е твоята вяра, иди си, иди си». Тя не се обиди, тя не се започна да доказва колко е права, но се смири. Иди си, дъщеря ти е вяра, а дъщеря ти е жива и здрава. И когато тя си тима намира дъщеря си здрава и целена и освободена от този бяд. Казвам това, защото тук се говори, че или път говорихме, че апостолите укоряваха апостол Павел, влезнал си при необрязали човеци, при необрязали филистимци. И така ви моля, молете се усърдно Господ да даде тая вяра на сестра Розалия, вярата на Хананка, че чрез вяра, чрез такава силна вяра Господ може да освободи Христи, да остави дъщеря. Но ние разбираме, че това, което е при Христи, е демон. Освен това, имайте предвид, че пак се връщам на това, което ви казах в началото. Домовете ни са пълни, пълни с неща, които прославят дявола. А пък от друга страна знаем е от Стария Завет: да не се намира нищо нечисто във вашия дом, никакъв образ на чужд бог, на някакъв бог. И сега Димчо е свидетел какво видяхме ние в неделя. Около 20 дрехи с дяволи, с рогати, с змейове, с какви ли не. Огледайте вашите деца, дали ги нема тия работи върху вашите дрехи. И тогава един такъв дявол, един такъв идол
стои в дома и ние се молим, обаче няма да стане. Не става. Има и още нещо. Днеска четех една книга там на един американец, който се занимава точно с изгонване на бесове. И той казва, много хора се блъскат и ходят от църква на църква, искат да бъдат освободени техните роднини. Но техните роднини, ако са, той така твърди, ако са малолетни, съгласни се. Нали, да бъде както тази асирофеникийката. Но ако човек е вече пълнолетен, той отговаря за себе си. Той пълнолетният човек трябва да дойде да си покая. Той пълнолетен човек трябва да го доведете тук да се молим за него. Той пълнолетен човек трябва да отидем и ние да положим ръце или да се помолим за него. И затова не ми си сърдете, 300 и колко са вече в списъка тия хора, които, за които се молим, вие казвате и внука ми, и снаха ми, и на снаха ми баща, и на това, и ние ги пишеме, пишеме, ба тия хора трябва да дойдат в църквата, трябва да се покаят, трябва да се изповядат, трябва да постят, трябва да се променят. Ние ще се молим. Какво може да стане? Може да отиде, нали, ангела да види там и като ги види, че не вярват вместо благословие, може да стане обратно. От тук виждаме, че Барнава намери, намери апостол Павел и така те тръгнаха и започна словото да се, да се разпространява и между елините и в Антиохия. Тогава за първ път се нарекоха учениците, до тогава се наричаха ученици. А след това се нарекоха християни. И когато ни питат какви сме, не казвайте протестанти, не казвайте аз съм православен. Дай Боже да бъдем православни, ама ако сме кривославни, не знам тогава какво ще се получи. Аз съм християнин. Защото като кажете аз съм православен, Светия Синод ще ви похвали. Като кажете аз съм 50-тен, Борджев ще ви похвали, ще каже, о, ти си от нашата хора, от 50-те. Като кажеш, аз съм методист, еди кой си ще те похвали, аз съм баптист, Иван Волков ще каже, ей, браво, и ти си от нашите. Ти си от нашите. Ама, защо много хора се срамуват да кажат аз съм християнин? Аз съм християнин. Знаете ли какво означава това? Когато кажеш аз съм християнин, Христос казва на ангелите. Чухте ли го? Чухте ли го това Петър? Той е грешник Петър Велев. Веднага да го пазите, отивайте да го пазите, той е християнин. Не се срамувайте, нито се страхувайте да се наричате християнин. Макар че по време на комунизма, ако кажеш, че си християнин, веднага те обявяват, че ти си малоценен, че ти си все едно неграмотен. Все едно неграмотен. Ако не си християнин, си прогресивен. Ако си християнин, не си прогресивен. Не си прогресивен. И гледат на тебе като на второ качество. Нали, човек второ качество. И няма да ти гласуват доверие, няма да ти пуснат на високо място, на отговорна работа, щом си християнин. Щом си християнин. Елия дойде и ме попита, може ли да кандидатствам в полицейската академия? Вика, може, разбира се. И тя отива кандидатства там, само че викам, като минеш изпитите, кажи на комисията, че си християнка. И тя държи изпитите и те казват много добре, отлично, отлично, добре, добре, добре. И накрая тая казва, аз искам да ви кажа нещо. Ами кажете, ами аз съм християнка. О, не, не, не ставаш. Не ставаш. Не може. Не може да служиш в полицията. Ами напротив, в полицията тя ще спазва Божиите заповеди.
не може да спазва. Нали, тя иска там като химичка да работи по, а, в друга насока, не да стане полицайка. Не може, не може, щом си християнин, не може. И става. И така, нека запомним това тая вечер. Аз съм християнин. Питат ли те, веднага казвай, защо правиш това? А защото съм християнин. И още нещо искам да ви кажа. Много пъти ние има някои неща, които сами не може да се освободи. Тук брат Янко Винайк, да, за твоята дъщеря, тя, нали, не може да се откаже от цигарите, от алкохола, не може, нали. Но, нека да започне така да разсъждава. И да се моли, Господи, когато и си допуши, Господи, заради Тебе сега няма да запаля. Заради Тебе дай ми сили да не запаля тая цигара. Но искам още нещо да ви кажа. Много ви се моля, когато искате да оставите цигарите, хвърлете ги и свърлете ги от дома. Ай, Радка е тук, добре. И свърлете ги цигарите от дома си. Димитър, помниш ли? Но и с тебе. Да. Димитър, искаш ли да те освободи Господ от алкохола? Искам. И свърли алкохола от хладилник. Не мога. Не мога. През нощта царува Господ Исус Христос. Идва и му казва. Димитър, обичаш ли? Много те обичам, Господ. Ще направиш ли нещо за мене? Ще го направя, Господ. Сигурен ли си? Сигурен съм, ще го направя. И свърли алкохола от хладилник. О, Господи, моля ти се, не мога да го изсвърля. Еми, тогава няма да бъдеш изцелен. И тогава той... Господи, може ли Петър Велев да дойде и свърли уиските от... И ние отидаме с Димчо, един килограм ли беше едно жълто такова уиски, квадратно. Вам от това чупихме го. Не мога. Защо не може? Защото е вързан. Разберете, това алкохола не е само. Я да ми прости, моя приятел Панталев, вика ти, каза гониш, вика алкохол, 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 дух на алкохол. Няма такъв дух на алкохол. Има, има. Има дух на алкохол, има дух на никотин, има дух на кафе, има дух на нещо друго, което си вързан. И тогава, когато си вързан, тогава кажи, Господи, моля ти, че заради Тебе ще го направя. Заради Тебе ще го хвърля то алкохол, ще изхвърля алкохола от дома си. Ще изхвърля цигарите от дома си. Нали, Славчо, дай Боже да се покая. Тук смачка цигарите, обаче после го видали там, че се крие, пуша и не го осъждайте. Не може човека вързане, разберете. Тия хора са вързани. Но аз съм пушил, ето аз ви казвам, че съм пушил. Знаете ли колко ми е добре, като не пуша? Това е било до 63-та година, колко години от тогава? 62-та мисля. 60 години не съм служил цигара в устата. И ми е много добре, защото нито се давя, нито кашлям, нито си гора парите, и се чувстваш, все едно цигарите не съществуват за мен. Те не съществуват, също и с алкохола. За съжаление, много хора не могат да се откажат, стават роби на разни пороци, не само на това, и на други пороци. И трябва да ви кажа, че точно тогава, през цигарите, през алкохола, през секса, през тия картини на порното, влизат в домовете ви бесове. И хората се чудат. Ние се молиме, молиме, молиме за некои. Той се ето на този, на той идвал, де брат Патрипков го е. Тогава мен ми немаше, от Италия. И дялко. Детето му е в окаяно състояние. Той са му казали лекарите, че не може да му помогне медицината. Остават му няколко години живот. За да живее, трябва да му присадат нов бял дроб.
Но за да му присадат нов бял дроб, той трябва да напусне семейството си, има две деца, жена си и да отиде да живее в някакъв санаториум, там да го хранат, да се грижат за него, но той казва, не може да оставя семейството. И години наред той се обажда по телефона, той ни слуша и сега ще ни чуе, нали, да прощава, че го разказвам, но трябва да се разказват тия неща, да разберете. Ние се молиме, молиме години наред, а той си гледа порното и не може да разбере, че няма да бъде освободен. Гледа си порното и си мисли, че това няма никакво значение. Ние се молиме за Гергин, нали знаете? Колко са трозали, какво е в краката му, дойде с още един младеж. Двамата се помолихме на тех. Той гледа порно и он гледа, ще откажи порно, ще гледи, ще отгледа, ще откажи. Помолихме се за двамата, един е скучи, вика свободен се. Излезна там пред вратата, пред болен Иван и почна да скача във въздух. Освободен съм, освободен съм, нищо не ме боли. Гергин не получи изцеление. Защото после си призна, че въпреки това той си продължава да си гледа. И сега ви казвам за тия, това, което видяхме в неделя. Какво е това да купиш на детето си вампир тук на това, или череп, или кости, такъв... На, какво е това, бе, какви са тия родители? Какви са тия родители? Защото е модерно, защото е мода. И тая мода е до какво води хората. И затова, моля ви се, прегледайте си гардеробите сега. До сега ви казвах, прегледайте си библиотеките, но сега си прегледайте и гардеробите. Какво имате в гардероба? И не дейте да мислите, че една петолучка, ето, той като баща му на детето, като мачкаше там тия, те гърмеха ти, като па, маски. Па, като ги мачка. Какво е това гърмене? Какво е това гърмене? Защо? И защото за тях има бесове, има демони. Погледай си Лили дома, погледай си дома. И кухнята, и спалнята, какво имаш там? Вижте какво някой ви е подарил от някъде и вижте какво има на него. Разни чинии, разни паници, чинии с вампири, чинии с змейове. Не ви трябва. И така, ако сме християни, трябва да очистим домовете си, да бъдем чисти и святи люди. Добре, да не говорим повече, да не се увличаме, но ние виждаме тук, че християнството расте, много хора се обръщат към Бога. И накрая тук за едно пророчество, Агап, и сега ще чуете, нали, да ви простат, нали, тия и свещеници. Вече няма пророчества, вече няма дарби, Библията е написана, ново богослови. Достатъчна ли е Библията? Има пророчества и Библията пише за тия пророчества. И в Библията пише за тия пророчества. Ето дойде Агап, слезна Агап и какво каза? Не само един, но много. През уния дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим. И един от тях на име Агап стана и предвести чрез духа, че по цяла вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесера Клавдия. Тогава учениците решиха всеки според средствата си да пратят помощ на братята, които живееха в Юдея. Това историха, като пратиха събраното до презвитерите, повърнава и сълза. Не само да говорим, но и да помагаме на хората, които са в утеснение. Има много хора в утеснение, това семейство. Колко плащаше той найем за това? 600 лева.
този човек е с едно детенце, което е с 400 лева пенсия и той е като... Придружител. А? Придружител. Некога друга дума има. Асистент. Асистент на сина си и получава, сега са му дигнали заплатата. Това заплата му е към 800 лева и само найема на апартамента е 600 лева. И как да живее ти? За една стая. А? За една стая. Една стая и туалетна. Една стая и туалетна. Това брат били в кой квартал? Това в Соге ли? В град Сокол? Да. Има още една стая апартамента, но чака да я освободят. Кога ще я освободят, я не знае. Вие разбирате ли какво иска Господ? На такива хора трябва да се помага. На такива християни, които ние около нас трябва да ги огледаме и да видим кой на какво дередже се намира. Милост за такива хора, Господи! И така Агав стана и каза, че ще настане глад и глада дойде. И ние също трябва да вярваме, ако се появат пророци и има някой да пророкува, ние казваме, ако има някой пророчество, ако има сън, ако има видение, да става и да говори. Но не може, вие знаете, че Панчо се е разсърдил, няма да има вече тук, дали аз го сънувах, че носи една много тежка раница и изкачва една планина. Ама много му е тежко, милишкия, защото се е нагървил. А тая раница може да означава греховете. А? Греховете. Греховете си имат. Събират, сънувам се начин за Евгений, където ходя. Евгений, брат Евгений. Евгений, да, ти за ми ходите ми е там. И аз, понеже вечетът неделя там хода, да. Те са повече от малцинството, знаете, но за Бога няма такива, нали, не ги гледа той, че са. Но там сънувам, че съм отишла, ще се събират на тържество. А това тържество, ние с една сестра си говорихме и така почва, се върнахме, викам, дай да не закъснеем и за тържеството. Обаче, като отидахме, те направили скари с месо, ама месо такова тлъсто. Да, да. И то тлъсто. И аз, като видях месото и викам, чакай да си хапна и аз от това месо, обаче като го видях, че е тлъсто и го изплюх. И е тлъсто месо. Обаче то много. Много се раздава това месо на много там хора в самата църква. И аз сега го казах, ама не знам какво. Означава грех. Месото означава грех. Това е в събранието, така? Да, да. В това събрание. Но много... Ще ви кажа, много... какъв може да бъде грех. Какъв? Осъждане на православната църква. Осъждане и говорене против православната. Говорене против патриарха. Защото сега протестантите, ето патриарха, той е масон, той е такъв, знаеш ли, че е масон? Ами не знам, не дайте да говорите. Сега, когато отидахме при този сиромах, оказа се, че той всеки ден ходи там в Света Петка, нещо, църквичка, там некъде до Света Петка и всеки ден такива бездомни, като него, гладни, и той е сам с детето си и отива там и ядат от заплатата на патриарха. Цялата си заплата той е давал там да хранат сиромасите. И протестантите говорят, той е, нали, масон, той е партиен член, той е така. Добре, брате пастири, дайте вашите, да видим и вашите заплати, ги дайте там да хранат сиромасите. Обаче това той не го е наредил да не се казва на никой. Да никой да не знае. А сега след като той е починал, това може да се каже. Цялата заплата е давал там, да храни сиромаси. А вие, тето говорите против него, дадохте ли ти заплатите на сиромаси?
Ето това може да е. Ако Евгений говорил нещо против патриарха или против православите, и сега него го погребават като цар, ама погребават, защото Господ е допуснал да го погребат като цар. Все пак той е духовен глава на българската нация. Ма ние не го признаваме. Кой ви пита вас дали го признавате? Кой ви пита вас, признавате ли го вие за духовен глава на българската нация? Но пред света той е духовният глава на българската нация. На нацията. И така внимавайте, това е. Има някакъв грях в църква. Бог те предупреждава там да внимаваш. Какво се говори? Какво се говори там? Защото ако се изопачава писанието, ако се говори там, че да не се, Дева Мария да не се нарича Света Богородица, тя е родила още четирима синове и най-малко две дъщери, това е грях. И то много е грях. Даже може да го попиташ, Евгений. Ти вярваш? Не, не, Евгений, в това не. Не. Даже им говори и дадем, когато ти беше да... То ви го изпорих и викам, вярваш ли го това, ако ти го вярваш, проповядват, не, вика, не е верно, аз не го вярвам това, аз вярвам, че е родил само Исус. Казвам ти като пример, да. Ето такива неща проповядват и отивате там и трупате грехове. И от тази църква бегате на друга, там други грехове. И може така. Представате ли си в православната църква Света София, свършва службата и става някой и почва да чете един псалом на хората. Не става така, трябва да има ред. Ред и дисциплина. Съжалявам, го казвам. А това същото, там пък аз какво наблюдавам, там пък те проповядват и Евгений и другите, които проповядват, един Васил идва, те пък проповядват и аз това не го приемам и то не е така, дали е някакво сериозен грях. Естествено, че нали, голямата скръп ние ще бъдем грабнати и пък голямата, няма да участваме в голямата скръп. Това е една лъжа, ето това е лъжа пак, ама аз им казах. Аз казах на Евгений де. Ама те го обръщат, Евгений, тълкуват го по друг начин. Да се разходи до Украина сега да види какво става там. Или да се разходи до Близкия изток, или да отиде в ГУЛАГ да види там какво е било. Ами тя голямата скръп си върви. Тя не е точно такава, каквато че целият свят ще отвали. Но на отделни места скръпта си е скръп. Ние ще ни вземе Господ и отгоре ще гледаме на, нали, помниш ли оне? Приятно прекарване. Един пастир дойде в Болина Ливада и аз подавих думата. През голямата скръп ние ще бъдем на небето и отгоре ще наблюдаваме. И аз нещо го казах, нещо, че няма да стане и той вика. Ами ние ще бъдем там, а на вас приятно прекарване през голямата скръп. Ами, ето една лъжа. Къде го пише Библия? Църквата ще бъде грабната, но на небето има 20-та глава, казва какво ще стане. Грабването на църквата става 20-та глава. И възкръсват свети. Дошла ли е тая 20-та глава? Не. Не е дошла. Така че не се заблуждавайте. Ами не бойте се, нали, тук може да има скръп, ама то ще се отнася само за комунистите, или само за руснаците, или само за украинците. Няма да стане така. Няма да стане. Голямата скръп ще дойде, за да бъде изпитана всяка душа. Как ще бъдат изпитани те? То, нали, пише, те как ще бъдат изпитани? За белите дети, където идват голямата скръп. Нали, Сатана ще иска да ми стага печат. Как ще бъдат изпитани? Ами те са горе, скрили са се и тех няма да ги изпитат. Така че, ето го, ето това е месото. Грях. Не го вярва и това и не. И тия, които проповядват такива учения, бяха. Не го вярвам, но е истина. Ако има друг някой. Сега само мога ли да попитам нещо за суеверията, нали, християни, които ходят на църква дълго. Ела по-назад и питай, ела. Не бой се. Ела. Суеверията, които християни ходят дълги години на църкви, обаче си вярват суеверия. И едно от тех, не знам дали да я кажа или после да ти го кажа,
за нея, която се молим всичките за нея. Знам да не се греши да я кажа пред всичките името й. Се молим за нея много сериозно. Се подписа дъщеря й. Нали, вървяхме един ден в рейса. Да не се запалиш там, ела фона там. Вървяхме един ден в рейса с нея, ма не сега. И тя ми вика, аз си оставих чантата на земята, а тя ми вика, не си слагай чантата на земята. Това е суеверие, аз го знам, че е суеверие. Че като си слагаш чантата на земята, еди какво си ще стане, не е било правилно, не е било добро. Като си слагаш, нали има такива суеверия. Тя нали стъпва на земята, тя във въздуха ли върви? Ама не, дали пречи това, това е Розалия. Ами ви сега, когато вярваш такива неща, това е за нея. И аз много пъти си викам и тогава и казах, че не е правилно това. Ама дали и пречи за това, което се молим за нея? Пречи и разбира. Суеверията пречат. Сърби ме лявата ръка, ще получава пари. Да. Сърби ме дясната, ще дава пари. И то така ще стане, защото той ще почне, той е лъжлив дух да те води. Когато има заплата и аванс, опа, почва да те сърби левата ръка. И ти ето бе, ето. Значи, Господ ме води. Никакъв Господ, това е лъжлив дух. И той ще те хване и ще почне да те води и ще почне да те мъчи и ще почне да те гази и ще чудиш, ето от тия суеверия идват тия бесове. Те се вмъкват чрез суеверията. Или играем и лявото око, нали ще се радвам. Сърби ме носа, ще се бия, някой ще ме бие. Или е такива неща. Или хълца. И в какво вярваме? Ние в Бога ли вярваме? Или в такива... Ами това са... все едно Бог ни предпазва и ни... Не те предпазва Бог. Бог те учи да вервиш на лъжите и на това. Да, или хълцам. Хълцам един мой много близък в дома. Хълцам, некои ме одумва. Това е също суеверие. Като почнеш да хълца, сега някой говори за мене. А като хълцаш, те удумва ли? Това също е суеверие. Ама пречат в дума. И сега искам да се помолиме за моя съпруг. Сега, да не ми се разсърди, обаче аз съм му казала много пъти, идва тук, знае, слуша. Сега купил си една на коленка. А те са акупресури, акупунктури, където ги по телевизията предава. Да. Нали, слагат си на крака и мина им, краката им минават и няма вече нищо. А те са, те даже по телевизията го съобщават, че това е акупресура. Акупунктура ли беше. Сега, и той понеже си е купил тая на коленка. И тя му е скъпа. И тя му е скъпа за 40 лева, не знам за колко. И аз му казвам, нали, ето виж и в мирния договор го пише. И това викам и брат Петър колко пъти го казва, айде в другите църкви, Божията лице. Като тук, ама това Бог ни е направил да дойдем тук, за да знаем много неща, пък и да трябва и да кажем и на другите. Така, и сега аз му викам да изхвърли, мълчи, не приема, просто не приема. Ония ден му викам, от време на време така се сети, викам, добре, да болят те краката, болят те това, изакувалите тази на коленка. Ама тя не е тук, тя е в училището. Той нали работи в училището. Ама той като работи, ама викам, значи ти му вярваш, за да го донесеш, не е в дома, ама да е там в училището. Е каква полза от това? Еми, всеки не да чуе. Това, ако толкова са сериозни тия неща, обаче ето, много християни, никой не съдиме, и не съда, обаче ходят години, слушат и от тук излиза същото, което е най-важно. Ами, повдигаш един въпрос, който трябва да кажем няколко думи и за акупунктурата. Заместник началника на нашия отдел там си изкълчи крака и започна да ходи на акупунктура в Люлин. Има такива китайци, нали, има си такава лаборатория, където им правят акупунктура и аз му казвам, наборе, той беше мой набор, бехме една година. Не дей да ходиш при тия китайци, ще те усъкатят. Абе, не ми говори. Абе, аз съм си изкълчал краката, бе, направи си един компрес там. Почни да си правиш със сол, такава морска сол, ще видиш и ти мина крака, най-се разправи с тия китайци. Не, не, не. Какво ти правят? Лега, вика,
по очите си и те ми слагат по гърба разни такива иглички, акупунктура. И по едно време моя началник казва, ела на заплата беше да вземеш, да се разпишеш за парите на Георги Петков, да му ги занесеш. Защо? Като идеш, ще видиш. Отивам аз. Отех, влизам, той лежи и плаче. Какво бе, Гоша? Парализирах се. Ето я акупунктурата. Тук в София, в ПНДК, имаше конгрес по акупунктура. И беха дошли китайци. Китайци, индийци, не знам какви. Един професор, китайски професор, казва, не се заблуждавайте, че с акупунктура ще може да изцерите рак или диабет или нещо друго. Това е лъжа. С акупунктура може да изцерите някаква мигрена, главоболие или нещо такова. Това го каза професор, китаец. Нали, аз им четех там изказване. Разбирате ли? Но телевизията бълва и лъже народа, не бойте се, акупунктура, акупресура. А тогава, когато ти се лекуваш с акупунктура или с акупресура, пристига един дявол и почва да те лъже. Това са източни религии. Димитър Количев казва, пазете се, от изток идват източни лъжливи религии. От запад идват лъжливи учения. От запад, от Америка пристигат лъжливи учения, а от изток лъжливи религии. Ще си масажираш пръстите на краката и ще ти мине диабета или нещо друго. Това абсолютно лъжи. И хората се пащат на тия въдици, почват да ги правят, мъчат се, нали, правят, лежат и тръгват към окултизма, докато се натоварат. Пълнат си домовете с такива книги и после като и да ви кажа, ми свали тази книга, а не, тази книга е много важна. И знаете какво стана с Георги Петков? Даде ми там един чертеж да му направя ни ролки, да си сложи на един стол, за да може този стол да бъде подвижен и да се движи и с апартамента. Направихме ги, занесохме ги. Обаче ние сме набори с него и то тая година, това беше 94-та година, когато аз се пенсионирах. И същата година дойде Митко Тотото и вика, Георги Петков почина. Ето му акупунктурата. А беше здрав, прав, изкълчил си крака и отива на акупунктура. Кажи му на Васил, направо да изфърли тия на колеги. Голямата бойка се разболя, брати. Е, добре, а пък как ще го правя? Без това. А пък как ще го правя с кузина? Знам как? Мълчи сега, не съм ти дал. И такива специалисти му казали, сега ще си купиш един тушек вътре с ламарини, медни ламарини, и тия ламарини са благословени, китайски ли са, индийски, като Павел с килимче. И ходихме ние да се молим при брати и му казвам, изсвърли тоя душек, ако искаш да оздравееш. Не, аз вярвам, че тоя душек ще ми изцери. Не го изцери, умре си човек. Няма да го изцери, разберете ми. Не си купувайте тия килимчета, само си давате парите, това са лъжи. Килимчета, акупунктура, акупресура, йога, рейки, бягайте, това са лъжливи религии. И имате Библия. Ние четахме, пяхме тая песен, моята Библия. Я ми кажете колко от вас днеска отвориха Библията да си дигнат ръцете. Колко от вас отворихте и четохте от Библията? Ни един.
Един е отворил днеска Библията и прочел нещо от мен. Моята Библия, скъпа Библия, ама тя не е само скъпа да я целуваш, ами да я отвориш и да я четеш. Там е истината, там е здравето, в Библията, в Божието Слово. Божието Слово, което лекува. Така че, бягайте от греха. Съжалявам, че няма да мога да стоя прав, но защото ме заболе крака, но като се дали ме боли. Но сега ще се молиме, ако има някой да предложи някаква нужда, кажи и сестра. Сестра Маргаритка ме помоли да кажа. Ама нещо пана. Сестра Маргаритка е в болница за операция на дебелото черво. Обаче каза, че сега ще провеждат някакво лечение и може да се размине операцията. Да се молим да се размине. Ще се молим да няма операция. Ела да ти дам. Дали ще я прегледаш? Да. Добре. Кажи. Данчо да спре на ръкотицата, да се помолим. Данчо другия, Данчо. Аз съм го знам, другия Данчо. За кой да се молим? Да спре наркотиците, наркотиците, пасторе, наркотиците. Кой да ги спре? Данчо да спре наркотиците. Той иска ли? Иска, ама няма, не знам. Иска. Има желание. Да дойде тук. Има желание. Ема, не може. Казвам с него, той просто, не знам, 5 дена не друса, после една седмица, не е на цели, днеска пак не друсам. Съгласни сме за Данчо да се молиме. Ще се молиме да спре наркотиците, но той трябва да дойде да се покае. И освен това да не лъже, защото той излъга. Той го прави за наркотиците. Той го прави за наркотици. Ама лъжата е голем грах пред Бога. Ти знаеш и какво стана с Анания и Сапири за една лъжа. За толкова ли продадохте нивата? За толкова и панаха измреха. И сега нас ни прави на луди с Димчо. Купихме му маркови, той, кецове, маркови дрехи. И нема какво да облеча, къде сте и дрехите? Остави ги на затворниците. Лъже, ама той ги продал за наркотици. Ама не може да му даваме пари за наркотици, защото тия пари са църковни и тук и ние отговаряме. И тия пари, като му дадеме пари за ядене и той ги даде наркотици, той попада под проклятие. И ще яде бой. Ще яде бой, а и ние ще ядем бой. Господ да му помогне. Добре, съгласен съм да се молиме за него. Но той трябва да дойде, да се помолиме, Господ ще го освободи. Ето. Ние сме свидетели. Илийката. Дойде момчето, наркоман. Неговият приятел умира от свърхдоза. Бащата на неговия приятел умира от свърхдоза. И неговите приятели един след друг умират. И тогава той дойде на болена ливада. Застана отпред, седя, ма не казва и си отиде. И казал на сестра си, еми, те се молиха, ама аз ме беше срам. И тя му казала, бе, отиваш там и им казваш, наркоман съм, помолете се за мен. И той дойде, помолихме се и сестра Маргаритка, тя имаше видение за него. И казва, имам три видения. Едното видение, че живееш в фургон, вярно ли е? И той казва, вярно е, че живееш до една рекичка. Вярно ли? Вярно е. Заставаш там, виждам те там, заставаш пред ракичката, прескочиш и минеш от другата страна, стоиш там, върнеш се. Пак прескочиш, пак се върнеш. Вика, всичко това е вярно. Стоя пред ракичката и викам, няма да хода за наркотици, няма, обаче не мога. Скоча пред ръката и тръгвам за наркотици и връщам се обратно. Прескоча обратно, върна се, за да не хода. Това е вярно. И третото видение, наредил си 10 цигари в устата си, около 10. И всичките си ги запалил и дишаш дима, за да ти удави желанието за наркотици. Вярно е!
помолихме се за Илийката, от раз Господ го изцери и го освободи. И сега е свещеник. Завърши курсовете за свещеник и сега ожени се, има дъщеря, живее си нормален живот, напълня жив и здрав. Но трябва да дойде и да каже, моля ви се, аз съм наркоман, молете се за мен. Така от разстояние ние ще се молим, Бог да му даде сили. Дай Боже, нали? За това се молим и за такива хора, да може да се избавят от това зло. Защото зависимостта към наркотиците е свързана с демон. Тя не е само желание да дърпаш, там има демон. Еми той живее в лукс, той живее в хотел. Данте, той живее в хотел. Плаща много скъпо. Много скъпо плаща. От къде взима пари за хотел? Нямам идея. Не знаеш. Нямам идея, не се движа с него. Да, идва тук и проси да водеме 50 лева. За наркотици. А плаща на хотел. Някой му плаща. Не знам кой му плаща. Еми, аз не знам, ама аз подозирам, че си е продал душата. Играй си мафиот. Добре. Бандит там. Край. Спираме, защото няма край. Разправи. Кажи, брат. Ще е бандитството ли може? Чакай. Да се помолиме, Господа, за мен да ми даде сила, за да мина през това изпитание, като... Да ти даде сила? За изпитанието, които... Които минават през живота. Да. Господ да ни даде сила на всички нас да устоим на изпитанията, защото всички ще бъдем изпитани. Казва, всяка жертва със сол ще се усоли. Исус го казва. Всеки един от вас ще бъде изпитан там, където му е слабото място. И затова внимавайте, бъдете твърди, с твърдостта си ще придобиете душите си. Така казва Господ. Добре, кази. Дай му место да би и да дойде по-близо. Ако може да се молите за мен за общо утвърждаване във вярата и най-вече за това, че ме напада някакъв дух, то това е дух явно, ме кара неистово да мразя родителите си, така да чувствам, че те са ме ощетили в живота, това е едно. Другото е, изповядам, че от време на време гледам порнография, Господ да ме развържи от този дух също. И третото е Господ да ми помага в каквато и да е работа и начинание, най-вече в университета да си вземам изпитите. Това е. Добре, добре. Ами, и мене за врата, много ме за врата. И главата. Ами добре, да се изправиме. Да. Вики е изпраща специални поздрави. Брат, с името си е вкъщи, по-добре. Мартин се връща от чужбина, пак се другира. Благодари на цялата църква, сра Вики, да, за молитвите. Господи, слава да бъде на името ти. Ти виждаш, Господи, всеки има своя проблем. Молиме те да ни опазиш от това лъжливо учение, че ти ще си грабнеш църквата по времето на голямата скърб. Сатана ще вилее, антихрист ще вилнее тук на тази земя, а някои специално избрани хора от 50-ната и Божия църква ще бъдат някъде на друга планета и ще ни гледат оттам. Това лъжливо учение да не докосва домовете ни и сърцата ни. Ти може да грабнеш някои, както грабна сега патриарха или някой друг, да вземеш душите им, но няма да стане с телата да бъдат грабнати, защото това ще бъде първото възкресение. Наистина, по времето, когато ти възкръсна някои светии в Ерусалим също възкръснаха и много хора са ги видяли и са явили възкръснали. Сега има спор дали те са възкръснали в прославени тела или са възкръснали като Лазар. Не знаем, но вярваме на Словото Божие. Господи, ние те молим и за брат Васил да му дадеш сили
да не разчита на тая на коленка, да не разчита на акупунктурите, да не разчита на акупресурите. Ние няма да спориме за това, защото не сме нито специалисти по акупресури и акупунктури, но знаеме, че зад тях се крият демони и бесове. И хората, които се занимават с тия практики, в крайна сметка, попадат в плен на бесовете. И особено тия, които се занимават с тия масажи и с тия лечения. Ние знаем, че имаме един универсален лекар, който лекува всяка болест и всяка немощ. И отново те молим и за сестра Мария. Въпрос е, когато приеме този предмет, помазан от теб, да слезе Святия Дух върху нея, да изпълни със силата си, да изцери тялото й, да спаси душата й, да я обнови и новороди и да не прави членка на Небесното царство. Молим и ти също, Господи, за брат Иван, да му дадеш сила, да го изпълни със силата на Святия Дух, когато минава през различни изпитания. Не само него, но и мен, но и Тимчо, но и всички останали брати и сестри. Когато минаваме през изпитания, молиме те, Господи Исусе, да ни изпълва със сила. Амин. И да помниме, че има кой да се застъпи за нас. Алелуя. И когато ни изкушава греха, в същия миг да викаме да не се страхуваме, нито да се срамуваме, да извикаме към Тебе. Господи, защити ни! Господи, помилвай ни! Господи, побързай ни на помощ! Слава да бъде на името Ти! Милост, Господи, за Данчо! Ето брат Йордан свидетелства, че той е пожелал да се молиме за него, защото е наркоман и не може да се освободи от наркотиците. А много пъти ни е лъгал тук, един и два пъти, и трети път. Ние му прощаваме, знаеме, знаехме, че лъже. Но те молиме, Господи, да го разбереш от този демон на наркоманията, защото е много жесток демон. Много народ по целия свят и особено младежи са унищожени чрез наркоманията. Корко на ония, които разнасят наркотиците и тровят душите на младежите. Молиме ти за Данчо, Господи. Помилвай го, той го е срам да си признае. Той го е страх да си признае. Но ние те молиме да намериш, Господи, да го намериш там, където е. Ако обаче е продал душата си на някой антихристи или масони или каквито и да са, за да му дават пари за наркотици и да вреди на църквите или магиосници или каквито и да са, молиме те да го откъснеш от тях и да му дадеш сили за покаяние. Амин. Да му дадеш сили да изповяда греховете си. Амин. Да се откаже от лукавите и хитри номера, но да каже истината за себе си и истината ще го освободи. Молиме те за Стамен, Господи, моля те да го освободиш от този дух, който го кара да ненавижда, да негодува срещу родителите си, които считат, че те го ощетява. Господи, пази го, защото това е внушение на злия дух, който го кара да проговори против родителите си, за да попадне под проклятие. Защото нарушава петата заповед, а тия, които вършат беззакония, ще бъдат изтребени. И затова помогни му, Господи, да разбере и да бъде благодарен на родителите си, независимо дали те са християни или атеисти. Но ако неговия баща го кара да се отрече от Христос
или майка му го кара да се отрече от вярата си, дай му сили да остане твърд, защото ти казваш, че ако някой предпочете баща си или майка си пред Исус, той е недостоен за тебе. И ако устои на вярата, ти ще му помогнеш да бъдат спасени и родителите му. И помагай му и в университета, помагай му и във всяка друга работа. Моля ти се, Господи, и за Йордан, изцели ръката му, помилвай го, промисли и за него, да намери спасение на душата си и да не си лута назам натам. Господи, помогни му да си намери подходяща работа, да си изкарва честно и почтено прехраната, да не се занимава с неща, които могат да погубят душата му. Господи, молиме те за сестра Лили, изцери гръбнака й и изцери краката й. Господи, на сестра Маргарита ще й правят операция и ние те молиме, Боже, тази операция да бъде сполучлива. Помилвай я и прости всичките й грехове, неправди и беззакония. Тя е изповядала греховете си и ние те молиме да изпълниш Словото си, в което апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. А и също и чрез апостол Яков Святия Дух казва, и тъй изповядвайте греховете си един на друг, за да оздравеете. Слава да бъде на името ти. Помилвай сестра Първолетка и операцията да бъде сполучлива и да я видим и тук посред нас. Мили си за брат Димчо и цари главата му и цари краката му. Помилвай, Господи, Гергана и опази от тия диви ученици да не посегнат нещо да ни навредят. Моля те, Господи, за децата и учениците на България. Вразуми ги ти управници да разберат, че е крайно, крайно време в училището да започне да се изучава вероучение, което ще промени поведението и сърцата на тия деца. Господи, опази България. Молим и те за сестра Пике и за си брат Симо. По-добре е вкъщи, но те молим да укрепиш още и още здравето му. А и също и за Мартин да го освободиш от наркотиците. Върнал се от чужбина, ходил и там да се лекува. Няма да го излекуват докторите. Да дойде тук и той като Данчо да коленичи да се молиме за неговото развързване и освобождаване. И да престане да се перчи, че ще става световен шампион по бокс, когато боксорите на неговата възраст отдавна са се отказали. Моля ти се да не го лъже дявола. Моля те за сестра Райна и нейния дом. Помилвай и сина и Господи, освободи го. От този дух на приспиване, който го приспива, той работи като шофьор. Да не заспи на волана, Господи, и да направи катастрофа. Дай му дълбок сън, когато спи нощно време. Да се отпочива, да се отпускай и мозъка му да се отпочива и да няма вече това желание да заспива на волана. Моля ти се за всички твои люди, милост, Господи, за ония, които викат към тебе по болничите лекла. Също те молим и за Тошко, бащата на Нора, утре ще бъде на операция. Тази операция да бъде сполучлива и той да излезне от болницата жив и здрав. Благодари ми ти, че той си съгласи да приеме мирния договор на грешника с Небесното царство и аз вярвам, че неговото име вече е записано на небето и те моля да пратиш ангелите си да се молят за него, да го застъпят пред тебе, да се застъпят пред тебе и да се застъпят за него и да помагат на лекарите операцията
както на сестра Маргарита, така и на Тошко да бъде сполучлива и те да се върнат живи и здрави. Благодарим ти, молим ти за Кристина, Господи, и трагедия там в дома на сестра Розалия. Преди малко пищеше по телефона мъчът я без съвете. Молим ти да откриеш причината. Зад какъв дявол, зад какво зло, зад каква крепост се крие този демон. Ако това е родово проклятие, разчупи го и унищожи го. Молим те, ако това са клетви, заклинания и магиосничества, унищожи ги. Ако има предмети в този дом, които са на окултисти и на магиосници, да бъдат изсвърлени от дома им и дома и да бъде очистен. Амин. Помилвай сестра Розалия. Развържи и освободи и целия Господи. Молим те, Господи, за всички Твои люди. Молим те и за Кристина на брат Явор. И за Доротея. Благослови дъщерите им и опази ги от всяко зло. Опази Кристина и сили дай да хвърли цигарите. Сила и дай да хвърли алкохола. Да го изхвърли от дома си и да бъде развързан и освободена. Господи, помилвай Иво и освободи го от алкохола и цигарите. Господи, сила му дай и така ще се утвърди във вярата. Помилвай ни, Исусе, слава да бъде на името ти. И сега те молим, души святи, дойди, души святи, слез върху това събрание. И мини с твоята сила, която слезе на Петдесетница, от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, да премине твоята сила през телата ни. Амин. И да изцели всяка болка и всяка немощ. Амин. В този народ. Моля те, изцерявай главите ни, изцерявай ушите ни, изцерявай очите ни, изцерявай белите ни дробове, изцерявай жлъчките ни, изцерявай черни дробове, изцерявай диабет, изцерявай високо кръвно, изцерявай кости, изцерявай ставите ни, изцерявай Господи краката ни, ръцете ни, изцерявай кожни заболявания, изцерявай бъбреците ни, изцерявай простати, изцерявай генитали. Господи, слава да бъде на името ти. Милост, изцерявай храносмилателна система, отделителна система, изцерявай кожи, изцерявай ногти, изцерявай рани. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Милост за Твоя народ, Исусе Христе, Сине Божи, помилвай народа си. Молим те за брат Христо и за брат Панчо. Те са, чувстват се оскърбени, наранени, но не може да се превръща събранието, в което ти присъстваш на Баши Бозок и на пазар. Трябва да има някакъв ред, такава е твоята воля, защото е писано, че ти си Бог на реда. Амин. И затова искаш твоите събрания да има ред и дисциплина. Помилвай ни, благослови ни. Молим те за Любомир и за неговия син Георги. Господи, трагедия там. Молим те, Боже, ние видяхме с очите си как успял сатаната да напълни къщата му с толкова боклуци и образи на сатана, на черепи, на змейове, на вампири. Господи, моля те да очистиш този дом. Амин. И да се смириш на тия хора. Амин. Те обещаха, че ще дойдат. Те искат да бъдат кръстени. Двамата не са кръстени и са отделени от тебе. Сега отново те молим за Лили и цери краката й и цери гръбнака й. Напълно е и цери, освободи от всяка заблуда. Амин. Молим те за Любомила, ако е тука, и цери кръвното й налягане. Амин. Молим те за сестра Желязка от Троян и цери крака й, Господи. Амин.
Лекарите не искат да оперират, защото няма пари да си плати. Молим те сега, събрахме малко пари, пратихме, дано да се съгласат и нейният крак да бъде изцерен. Помилвай я, Господи, там където е. Молим те за тия, които са в чужбина и ни слушат. В Канада, в Съединените щати, в Германия. Молим те за брат Валерий, Юра и тримата им синове. Господи, помилвай ги. Един им син вече се отделил. Господи, помилвай ги, опази ги, няма къде да ходят на църква. И само по телевизията гледат и се настройват едни срещу други. Господи, да не бъде това. Молим те сега за Украина и Русия. Загинаха толкова 130 и няколко души близо до Москва от тия терористи. И сега хората казват, Бог е допуснал. Бог е допуснал, но Бог не ги е пратил терористите там. Бог е допуснал, защото се върши грях. Нямат християните работа на рок, музики, на поп, на други не знам какви сатанински групи. Там вилнее Сатана и то неговата жертва е ето много голяма. Така беше и в Индиго, тук в София, където и гинаха толкова деца. Вразумявай управниците, вразумявай и децата на България. Амин. Господи, благослови ни и помилвай ни и благослови нашите роднини. Амин. Благослови домовете ни. Амин. Благослови България. Амин. Опази България от катастрофални земетресения. Амин. Опази България от катастрофални наводнения, от бури, от урагани, Амин. От торнада. Амин. Опази България от война, Господи. Амин. Ето ние виждаме как се заканват едните и другите. Не можем да взимаме страна. Ти знаеш истината. Войната идва поради греха. И затова ние те молим, прости греховете на твоя народ. Амин. Прости греховете на българския народ, Господи. Помилвай ни. Смири се на нас. Сега желаеме да направиме, искате ли отричане по мирния договор? Да. Да направим това отричане. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз почитам моите родители. Аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си.
Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничество, прокови и други сатанински дела, унищожи ги, защото е писано за теб, че ти ще унищожиш делата на дявола. Господи Исусе Христе, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола сред нашия народ. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с него. Нито да имам той нещо в мен. Искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. И за мой личен освободител. И те моля. Спаси душата ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. Изцери душата и тялото ми. От всякаква болест. И всякаква немощ. Моля те да ме приемеш. Като жител. На Твоето небесно царство, тук на земята и във вечността, направи ме посланник на Твоето небесно царство тук на земята. Изпълни ме със сила да разнасям благовестието и да търся загубени души, които ти искаш да бъдат спасени. Ти казваш, дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. Дойдо, Господи! Успокои ме, Господи! Изцери ме, Господи! Спаси ме, Господи! Слава да бъде на името ти! Амин! Може да седнете. Искате ли да чуете още нещо, да прочетеш нещо? А за Рахагиш? За Рахагиш. Еми може да им прочетем кой за какво отговаря. От тия... А, от тия, поне тия неща. Които се чуем, да. Да. Които се известни. Защото споменахме им имената, но малко добавка, освен това, че Архангел Гавриил или Серафим Гавриил означава Божия сила, ето още какво можем да научим. Архангел Михаил се счита за вожд на небесните сили и който противостои на духовете на тъмнината.
е изцелител, но и изцелител на недъзите, т.е. и телесен и духовен. Ориил е просветител, т.е. той отговаря за образованието, да го кажем на иначе, като в Божието царство министър на образованието. Саладил, той е като молитвен молител и застъпник пред Бога. А този, който го споменах, е Барахил, той е подател на Божиите благословения. И Яхудил е прославител на Господа. Прославител Яхудил. Ето какви специалности са заложени. Това е мнение на учениците на Господ Исус Христос, които след това дълго време са се занимавали с тази небесна иерархия и те разказват за това. Вие ще се сетите, че има споменати в Библията, са споменати, според мен, може би и тези другите, Рафаил е споменат със сигурност, Ориил също е споменат. Мисля, че да, Гаврил и Михаил, тях не ги коментирам, защото те ги има, доста определено ги има, но струва ми се, че сега те са основателни всички тия имена, но доколкото имам спомени, Барахил също, но ето, 7, поне тия, които са споменати, и така са обръщани внимание на тях, кой каква функция има. Това е за Божиите серафими. Сега никой не може да каже, те са само 7, може би са повече, но тези са, които са споменавани, са известни така, коментирани, като най-висши Божии служители. На днешния ден, както го споменахме, е дена, в който се счита за събор на свети архангел Гавриил. Този, който, ето казахме тук, освен че означава Божия сила, той е известител на тайните Божии. Известител на тайните Божии. Знаете, че свети архангел Михаил винаги го изобразяват по някакъв начин като воин, той е предводител на небесното воинство, но как е с оръжия, различни оръжия и обикновено ако държи меч, той е огнен меч, или пък е с копие, но пробожда и тъпче лукавия. Той е такъв поразител на дявола. Затова и така се известява, така се рисува, изображава. Известителът на Божиите тайни, свети архангел Гавриил, който отбелязва днешния ден. Знаете, че той обикновено е изобразяван, аз не знам тук имаме ли, той е изобразяван без оръжие, но това не значи, че е слаб. След като е един от серафимите, значи обладава огромна мощност. Един обикновен ангел, знаете примера, в сирийския стан унищожава колко? 185 000 войници за много кратко време. Така че е хубаво да си дадем някаква сметка приблизителна за мощта, говорим на обикновен ангел, или те са необикновени Божии служители, но от това, че имат иерархия и тия са от най-горните, серафимите са от най-горните, значи да си даваме сметка какво означава, каква е мощта на... И Господ казва, внимание, мога да помоля отца си да ми прати, какво беше? 12 легион ангел. Това е огромна сила. Значи 12 легиона, според уния времена,
един легион се движи в няколко хиляди души. Това означава порядък, нещо може би означава на сегашна дивизия, която разполага с няколко полка, но като ангели, броя ангели, това е страхотна мощ. Един легион, примерно между 3, 4 и 6 хиляди броя души, 12 легиона, това са от порядъка на примерно 60-80 хиляди ангела. Огромна сила. Да. Аз искам да питам, така, не се срещам в Библията, но действително в интернет така битува мнение, че всъщност ангелите са с тела, са без крила, приличат на хората, но по-големи. Искам това да питам дали знаеш, защото нали казват да внимайте да не срещнете, да не гостите някои ангели. Тоест те имат човешки вид, без крила, имат плът. Ако Господ не. Няма плът, те са духове. Така. Господ да ги материализира. Духовни същества са, но зависи Господ каква задача им постави. Те могат да се появат в вид на хора или да ни създадат такова впечатление. И примера е книгата Товия. Ако я прочетем, тя е от разширения състав на Библията, в синодалните библии. Септуагинта. От превода на 70-те септуагинта, оттам го има, нали? Има го. Въпросът е, че това са книгите от Стария Завет, които не изпълняват всички условия за каноничност. Да. Но те са поучителни книги, оттам могат да бъдат прочетени. Например, за архангел Рафаил тогава става дума, който е пратен от Господ и той се явява помощник на сина на този човек, който бива пращан да споходи, да бъде другар на сина. И той го получава в много неща, как да се справи в трудностите, за да оцелее и да се върне вече с съпруга. И това е един от примерите, нали, как Господ праща и той е като човек и той се храни, нали, всичко приема, не могат да го разпознаят, че е друг, че е ангел, като човек се държи. Но в определени моменти вече става ясно и това е както св. Петър, когато го извежда ангел от тъмницата, той не може да разбере. В един момент, когато ангелът се загубва, изчезва, все едно се изпарява в пространството, тогава разбира, че всъщност е бил ангел. А иначе си е материален, плащат се, движат се, ето тук ще видим, там вратата се отключва. Сама и много още неща се случват. Това е действието на Божиите служители. А има и хора, които с ангелска сила действат върху околното пространство, защото просто стават толкова верни Божии служители, че всичко това им се дава като възможност да го върши. Здравейте, питам. Каква е разликата между серафими и херовими? Херовимите дали са различна, различна функция имат? Да, малко може да смята, че има някаква серафимите са на по-горната степен. Но херовима не е по-малко нещо от това. Не беше ли херовима по? Моля? Не беше ли херовима по? Не. Серафима е много горе. Не си го вкарал. Трябва да много. Не си го вкарал. Основно май само с това, докато серафимите имат повече функции. Сега, когато Господ бива пренасен, там те за това по-долната степен път се столи. Обаче, седна на херовини и беше носен. Вие знаете от пророчествата на той Еремия. Там има такива картини много интересни. А и също в псалмите го четем това. Така че в
Различни функции имат тия най-горните, най-високо поставените Божии служители духовни. Ето, виждаме дори между серафимите, като Божии генерали, има разпределение на различни дейности. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, обще ли ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови